помня дали това е първата песен, която пожелах да свиря. Обаче, може би, първите ми спомени. Имахме йоника вкъщи, нямахме пиано. И наистина обожавах да прекарвам време пред нея и да си измислям разни мелодики или такива, които съм чула, да ги свиря. Колкото мога, разбира се, защото не ходих тогава още на уроци по пиано, те дойдоха по-късно. Чак когато станах на 12, което може би беше малко късничко, но така се случи. Въпреки това, музиката е с мен от самото начало. Всъщност всичко започна от детската градина. Понеже така по спомени на майка ми съм пяла непрекъснато навсякъде и това е право впечатление на учителките ми. Една от тях, учителката ми по музика, може би първата, нямам спомен, в детската градина ме решава да ме заведе в радиото, да запиша детска песничка. Може би съм била на три по това време. Нямам конкретен спомен. Но от тогава започнаха участие в детски конкурси, разни такива съвсем първи детски изяви на сцена. И когато станах вече на 5, се случи наистина едно значително събитие за скромната ми кариера до този момент. Аз и още едно друго момиченце бяхме избрани да участваме в известния фестивал Златната монета в Италия. Това за времето си беше нещо като, не знам като какво, дали като Евровизия или нещо такова, но изключително известно мероприятие, конкурс детски песни. И така, може би една или две години минаха под знака на Златната монета. Интервюта, телевизии, концерти, въобще това на много рана детска възраст ме споходиха тези неща, които повечето хора ги спохождат доста по-късно. И това не остави наистина доста траен отпечатък в съзнанието ми. Въпреки че аз по това време нямах никакви съмнения, че искам да стана певица. Имах естествено и други желания, като стюардеса, акробатка в цирка, говорителка по телевизията, но като че ли така музиката надделяваше. След това, като премина цялата еуфория, тя не че премина много рязко, но така с течение на времето все пак фокуса се измести и започнах да пея в детски хор Бодра смяна, понеже баща ми е тръгнал оттам, който също така остави наистина сериозна следа в музикалното ми развитие. И когато така бях в гимназията вече и трябваше да решавам на къде ще продължавам после, някакси не можах да си представя да отдавам живота си, енергията си и въобще всичко, което носи в себе си така като творчески заряд, да го дам за нещо друго, освен за това, което наистина смятам, че така най-много ме влече. Имах известни колебания, всъщност, защото в гимназията започнах да посещавам и една актьорска школа на Венци Кисьов в театър Сълза и смях. И бяха запленени от театъра. Просто се заразих с едно искрено възхищение, любов,
любопитство, интерес към театъра, който си седи до днес. И може би затова през цялото време се опитвам да намеря общата среда за тези две изкуства. Наистина това време в актьорската школа на Венци Кисьов беше много ценно и също така много значимо за това какво ще искам да правя или какви ще са моите интереси за в бъдеще. И наистина има колебание. Музика или театър. И всъщност винаги съм се чудила защо трябва да е музика или театър. При положение, че тези две изкуства вървят чудесно заедно и по-отделно и всякак. Но така реших след гимназията да се занимавам повече с музика. Започнах да уча в Нов български университет. Завърших. Обаче пак се появи желанието за театър. И така, дълго време съм между двете неща. Ту с театър, ту с музика, ту и двете. За мое щастие имах възможност да направя на една стажантска програма, практика в музикалния театър и играя в някои заглавия в момента. Но имах нужда от още театър. Още исках да задълбоча разбиранията си и търсенията си по отношение на театъра. И така, затова направих и следващата стъпка. Започнах да уча в НАТФИС. Прекарах един период от 2-3 години там, който също много, наистина много ми помогна да се ориентирам какво всъщност искам, кое ми е интересно. И така, това е естественият път, който всеки артист минава през живота си. Търсенето. В момента имам удоволствие да имам няколко полета за изява. Играя в музикалния театър, в Разградския театър от една година. Също така имам група, с която правиме свинг, поп, джаз и репертуар. Казва се Ginger Groove. И така, това, което е специфичното, може би, за нас, това, което се опитваме да правим, е да да представим на българската публика едни от най-хубавите, популярните, в най-добри смисъл на думата, френски песни. Тези от времето на Едит Пиаф, Шарл Трене, все така емблематични имена за тази музика. И така имам удоволствието този проект да се радва на интерес, защото е доста различен от това, което хората чуват по медиите или с което са свикнали да се сблъскват в клубовете. И така се радвам, че по някакъв начин даваме някаква друга гледна точка за музиката. И другия проект, който също така е много важен за мен, е една капелна група, в която пея, Спектрум. 5 гласа, изключително така добри музиканти и така интересни проекти правим заедно. Съчетаваме джаз и фолклор, което наистина е много любопитна територия,
което може би така те първо предстои да се опознава и да се изследва. Това, което ми предстои в най-близко бъдеще е концерта, френския ни концерт, който ще представим в Пловдив на 10 февруари в Петното. И се надявам да така в Пловдив да намерим много любители на френската музика и се надявам наистина да се получи едно така интересно изживяване и за тях, и за нас. Защото сме се постарали да подберем наистина така едни от най-хубавите френски песни. Пълни с много настроение, много така положителна енергия. Бих казал, че дори звучат екзотично на фона на всичко останало, което така сме свикнали да чуваме в момента. Така че ще се радвам. Ще се радвам да това да стане едно хубаво събитие. Иначе предстои ми така репетиции, започване на репетиции на ново представление в Разградския театър. Надявам се и в музикалния скоро да така има планове да възстановим едно детско представление. И така, нещата продължават. Надявам се да имаме много възможности да участвам в интересни проекти с различни хора, с музиканти, театрали и така. Това е пътя на артиста всъщност. Непрекъснато да се сблъсква с различни светогледи и да търси, да бъде търсещ човек. I love what you say.